Днес ще ви покажем имот с цена без аналог за ново и качествено строителство, която, забележете, е валидна само до 18 декември. Предлагаме ви обзаведен тристаен апартамент, ситуиран в модерна тухлена сграда в квартал Трошево. Имотът се намира на 500 метра от МОЛ Варна и Кауфланд, улица Фантазия. Сградата е с луксозни общи части, асансьори, видеонаблюдение на входовете, директен удобен заход към подземно паркомясто. Имотът е разположен на 5 от общо 5 етажа с само още един апартамент в съседство. Състои се от широк коридор, хол с кухненски тракт, 2 спални, 2 тераси и смесено санитарно помещение. Имате градска панорамна гледка и от двете тераси, зимна градина и барбекю зона, както и опция за закупуване на подземно паркомясто. За повече информация и огледи свържете се с консултант Владимир Темялов от агенция HomePoint.